Когато прекалено много помагаш на някого, рискуваш да се превърнеш в негов слуга, докато той просто стои отстрани и получава. Ти даваш време. Ти даваш енергия. Ти решаваш проблеми. Ти носиш тежеста. А другият свиква. Свиква, че някой ще оправи нещата. Свиква, че няма нужда да поема отговорност. Свиква да има без да дава. И така, помощта спира да бъде добрина и започва да се превръща в зависимост. Истинската подкрепа не създава пасивни хора. Тя вдъхновява действие, зрялост и лична сила. Ако само ти се бориш, а другият само наблюдава, това не е баланс. Това е изтощаваща роля, в която ти губиш себе си. Помагай с мярка. Помагай с граници. Помагай там, където има желание и участие от среща. И помни, не си роден, за да носиш някой, който отказва да ходи сам. Очаквайте следващото видео на тази тема от серията Помагане, получаване. Споделете, коментирайте. Успех! Също така може да се запишете на консултация при мен. Очаквам ви!